Победата на Елена Караколева на международния конкурс Мисис Европейски съюз миналата година спечели правото на България да бъде домакин на събитието през 2011. Свети Влас посрещна представителки на 13 страни от целия свят. В първата част дамите представиха себе си, облечени в еднакви рокли, за да може да изпъкнат като индивидуалност. Нашата родина бе представена от неотразимата Диана Колева. Тя грабна престижната лента Mrs. Intelligence. Белгийката Ив Хендрикс се класира като трета подгласничка. Мисис Финландия бе втора, а Рене Морер от Франция бе избрана за първа поддръжничка на победителката. Елена Караколева връчи короната на новата Мисис Европейски съюз. Титлата за 2011 грабна съименничката й Елена Кох от Германия. Изключително благодарна съм за всичко и най-вече за невероятното изкарване в България. Трудно ми е да намеря точните думи. За мен е невероятно усещане да бъда тук. Очаквайте още любопитни подробности от Международния форум Мисис Европейски съюз съвсем скоро, единствено в Клуб Нюз.